Хайде да играем на криеница, Лори. Добре, но честно. Ще стискаш очи и няма да поглеждаш като всеки път. Кой аз да поглеждам? Добре, добре, пак аз. Ако избереш камъчето, ти ще се криеш. В тази. Ти жумиш. Добре, добре, пак аз. Броя до пет. Едно, две, три, четири, пет. О, всеки път е така. Няма да играя с теб. Е, не е ли забавно? Ама никак, предпочитам да чета да знаеш. О, сякаш идва буря. Прибирайте се, деца. Да играем на криеница, Лори. Добре, но честно. Да играем на криеница, Лори. Добре, но честно. Ще стискаш очи и няма да поглеждаш както всеки път. Кой? Аз да поглеждам? Никога. Ако избереш камъче, ти ще се криеш. Ако познаеш коя ръка е камъче,